Настъпва края на годината, ето всеки си прави някакви равносметки, нормално е, ето една седмица остава. 2021 съм сигурна, че се съгласите, беше доста странна година и предната също така. И затова и някакви странности също породи и такива по-различни тенденции. Сега, момчета, гледайте, защото според мен вие най-много ще намажете от това, което аз искам да ви покажа. Новата странна тенденция през изминалата година на голите рокли. Или много известни дами на светски събития. Ето. Това е оператора се развълнува. Може ли отпред да застанете да видите? Сега колегите ще пуснат едни от тях. Аз тук съм си подготвила, за да не изпусна нещо. Но ето, Зендая, тя поведе крак с тази уникална рокля. Е, тя която... е телесен цвят, прозрачна. Телесна част, да, по време на филмовият фестивал в Венеция. Тя се появи по този начин и даде началото на тази тенденция голите рокли, които остават всичко на въображението. Защо, колеги, следващата... То не оставя то нещо. То не оставя нещо. Той крави шок, предполагам. Сент Лорен... на Мет Гала, прекрасна. Всъщност, то... Да. Тя, да, колеги, така че няма нищо лошо. Ето, вече тя е абсолютно гола, да. Да, да. Това е. Да, не, но тук... тя може би пък е вдъхновила Меган Фокс, която изглежда точно по този начин, предизвикателният ти вид на наградите на MTV. Не си спомням дали точно тогава не се случи онзи скандал, където говорихме. Тогава май се случи. Разбираемо. Да. Да. Не гледам, не гледам. То аз бих се сбил за нея. Не, не дей така. Къде беше тук, май дей да си. Тази е облечена. Да, тя е някакси малко по-стилно прозрачна рокля на Версаче на раздаването на грами. Чудни бикини. Розово какво? Аз съм сигурна, че мъжете много харесват това нещо, обаче аз мисля, че когато се обличаш така провокативно, е много трудно да постигнеш стил. Аз да ти... Много е избърза, на ръба. Избърза, че харесваме. Да ти кажа... Щом не харесваш, значи... От нещата, които показахме... Само нещо да кажа. На мен ми се струва, че това е реакция от цялата гадна година, която изживяхме, която ми се струва, че хората като че ги завладява някакъв епикурейски дух. Да се разсъблекат, да хапнат, да пинат, да се видят с приятели. Ама трудно откривам стила, стара. Аз да ти кажа, от всичките тези неща, които се показаха, на Зендая най-ми допадна. Ама чакай, не сме стигнали за края. Добре. Да, има, ето ви. Друго нещо. Предизвикателна, стилна. Аз още съм за Зендая, ако някой пипи. Добре, ето ви една класика и може би най-готиният тренд на Дакота Джонсън. Тя беше така, може да кажем, от всички прозрачни рокли, най-стилна. Да, нейната е най-стилна. Трябва да се оставя нещо за въображението. То трябва да се храни. Главно е. Мъничко поне. И това не е края. И това? Аз също оставих своя отпечатък през миналата година. При нас радвахме му се един ден. Скромно, но от сърце. Така е, може би това е най-доброто попадение. Да. Но иначе хубаво е да има нещо... Абе, така се губи елемента на изненада. Всичко на показ и после, нали, примерно, стигне се до някакви интимности, се обличаш и какво... Не, и после се оплакваш, че някой там си станал обект на сексуално посегателство. Да. Ти самият... Ти иди да връщаш книгата гола в апартамента му, отива да връща книгата. А, така. Покавлия ще ми връща книга. Добре. Странно. Явно днес сме си разбирали.